Знаеш ли как? Кое да вземем? Айде, аз съм с Криси. Аз съм с Криси. Не, Аз ще взема сега. Мамо, Дай кое е го остото трябва. на Криси? Ето го. Чакай, мен ли сме? Да. дай да се чука. Това ще го чукам тебе си мен. Значи нещо по-твърдичко. Браво на момчето. Ти не щупи малко. Влади ти щупи. Дайте ти щупи. Бячам. Обратно. Малко задница е пост. Ето тук. Мамо, ето това се щупи. Ето това се беше щупило. Гледаш, ще се щупим. Да, на тата се. Еми, някой излязъл по-здраво. На мен ми оживя ръбчето. Кой иска? Тук ми се щупи. И сега? Кой остана? Най-силен. Ами аз си имам връхче. Още нали носиш Живо време, докато мамо? ме изгоря. Айде бе. Иначе... Аз не съм се чукал, айде. Айде, аз с тата. Аз Виж съм какъв черен цвят това е. яйце. Аз съм това. Аз сега пак ще си намеря. Аз съм зелено. Ето. Този твоя ли? Да. Това е Трябва моето. да видя сега. Да, Влади ти щупи бячам. Това е твоя О, вид. силно. Аз чакам противник. Ето го моя. Ето моя. Добре. Айде, Видя ли? айде. Айде. Видя ли? Аз не си имам биячи. Я да видиш. Та-да-дан! Ето! Виждате ли? Я да видиш. Виж, се мерихте. Това е първено. Вече Я не да е го видя, бият. я да го видя. Не е да го видя. Да. Не е да го видя. На мене. Влади. Алекс ли остана със силно? А малкият къде отиде? Остро се раздай. Ела да се чупи. Ела да видиш. Ела да видиш къде бият. Алекс ме би. Айде. Не, пак се сепах в различията. Ела да видиш кое те ще ти дам. Моята мама. Ами задниците ми остават. Да, си го щупих. Аз щупих на Алекс. Мене ме остана само два лъкса. Аз на Алекс на страна и щупих. А тя на мен Ела да видим сега с мен дали ще може да се Тук пребори. има едно добре здраво. Да се кое? Не, маме, той ще си вземе Ето, което виж. искаш. Айде Мамо, да още видим ли дали да ще си пребори. взимаме на щупи? Айде, това кой ще Марката да види. О! Я да видим. Другото. Кю. А така, става за салата. Ето това е здраво. Ето тук. Айде, стига вече. Вероятно и някой друг ще се бие с сили. Тарадан! Пак съм В такъв момент почти го мразиш, нали? Гадно е. Дигайте яйцата. Айде стига, сега ще направим салатка. Знаеш какво вкусно ще стане? Великденска салатка. Айде махни се ти, дребе. Нали знаеш, че... Мамо, Кажи мене. чупни. Чупени са, Пътя мама. се рафинарите, защото се идват от Може ли състезание. последно да се биеме? После смърти. Ама, мамо, чакай аз това си сега. моя. Ето ви.
Това искам да направя с Как ще изпеем сега една песничка за рождение? Айде. Как се пееш? Почвайте. Вие почвайте, не. Казва се Happy Birthday. Happy birthday to you. Действай. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Chrissy. Happy birthday to you. Още ли път? Айде, Айде, сега да. може да духне. Пожелай си нещо. Пожелай си нещо, да скажи. Ай, ако си забравя как да е памен, а? Кажи ни. Кажи ни, Я да видим. Няма да казвам.
Второто или първото? Да се тренирате, защото... Може да я. Може всички. Може! Папа, извинявай. Позити. Къде е запалката? Може. Къде е запалката и без това ще свърши касета? Ама, оставих. Мамо, ще падне Пред компютъра фитила. трябва да е. Мамо, ще падне фитила. Сега тая не пали винаги. Сега ще я духнеш, всички ще духнат по веднъж. Песен. Чак е чудно, че... Дени сега ще става на Духайте. 3 години. На 4. А! Когато сте готови, пускаме песента. Свирката на Искам и аз. Да. Когато сте готови, искам и аз. Сега ще ядем. Готови ли сте да пускам песента? Ей да бъде. Сега ще... Айде, че свършва лентата по-живо. Ти много си бърз. В чашата дъхне. Тата Дени натопил е бил на Да. Айде сега да идем с вързани ръце. Моята глава, виждаш ли? Няма нужда да ме гледаш. Взех си ръкавите. Аз с лице. Аз ям с лице. Почваме. Я. Вие как ще Ти имаш и ядете? 7 години. Да. Браво. Айде, Крис, Айде, два пъти Марти. се... Айде, Марти, давай ти. Марти е сега. Браво. А ти той как? И тя не оцелва. Какво има ли още някъде? Друг е духнал. Айде, Криси, за последно. Искаш ли? Криси още веднъж може да си я Че е духне. рожденник. Сърпа. Айде, стига да вие ще изядете, докато се нареже. Опа, то апарат е бавен. Тя беше Сега да да. пуснем една музика. Айде да нарежем. Пускаме ли музика? Няма Каква нищо. музика ще пускате? Една малко по-разнообразна. Сега ще видим. Да не си изкарате боя само. Не е скъпо. Нещо по-разнообразно. Мамо, Take happy to you, happy to you. Добре, защото не знам думите. Happy to you. Само продължава. това не си взема. Искам мати. Сприм на неви лентата.